И здравейте хора, днес ще играем Fortnite OG сезонът. И естествено няма как да снимам без нашия приятел Коби. И той ще ни контролира играта. Нали? Да, бъде да ми се опитам да я контролирам, защото хем ще играя, защото се играе по мен на нещо. Така, той ще ми контролира играта. Не играя с него, но той ме гледа. Така, да, къде да кацна? Опа, не те питах. Тилтед. Тилтед! Добре, тилтед. Сигурно ще умре като куче, ама както и да е. Ами аз точно за пиби страх. Ааа, перфектно. Имаш половин час да ми контролираш играта. Така. Половин час. Да. Перфи. Да, перфектно. Но не и за мен. За на коя постойка да кацна в тилтет? За качинство на такова на часовника. Часовника! А, да. Ясно. А той има там човек. Аз съм тук във... Викаш, ясно искаш да ме много. Аз тук съм в един буз, взех помпа. Тук съм като кошарите. Къде да ходя в момента? В един бус бях. А, виждам човек. Имам само помпа, няма как да го убия. А, трябва да играеш с зелени оръжи. А, тъмън помпата ми е зелена. Само зелени, мога ли сиви примерно? Ами, ако искаш сиво, може да играеш с пистолет. Не, ако, чакай, може да играеш с зелено и цяло с всички предмети, ама ако искаш синьо, легендари, лилаво или сиво или синьо, трябва да е пистолет. Ясно, не мога да взема SMG-то. Така. Точно така. имам един биг шот. Него мога да го пия, нали? Да го пия или не? Това е ясно, че може да пиеш. Така. Това не съм чак толкова гаден. Смисъл. Имам импулски вече. Помпа, тук някаква медкит. Имам в момента зелена помпа и зелено пистолетче. И импулските. Рифт. Тук има машина, която иска, която ми дава рифт, но иска 300 дърво или 300 желязо или 300 камък. Аз нямам толкова. Някой го чувам. Стреляме. Аз съм по-сакати от сакатото, бе. Той е по-сакат от мен. Ти го видя, нали? Даже не можа да ме учи. Така. Те бандажки. О! Да пие ли двата биг шилда? Ами да, може. Добре. Пия и... Аз тук си играя на FIFA, приеш спокойно, той сам се бие. Мога ли да взема Desert Eagle? А, да. Лилав. То какво беше ти лав? Нещо като пистолет, обаче е използван на снайпер оръжия, патроните. О, добре, айде ще ти го дам. А, да, може. То, да. Може. То отива към пистолетите, ама аз, да знаеш, не съм толкова силен с този Desert Eagle. Гочка е много добър. Гош? А, бати. Yes. Да взема ли чък-джък? Онова нещо голямото, ето... Да бе. Ама какво да махна? Да махна Desert Eagle, помпата, пистолета, импулски... Разбираш ли ще помпата? Импулските или метките? Мога ли да взема таг? Так ли? Тактикал, другата помпа. Да. Добре, махам импулските. И тук... Не, викам да, ама не. А, искаш да кажеш, че не мога. Искаш да ме...
Трябва да играе с Desert Eagle и пистолет. Добре, много хубаво. А, имаш и мините. Можех да ги заменя. Ами, което там вече за мините такива неща, за които мое са филваш, не мога питай. Добре, да. Аз ще се махам от тук. Къде да ходя? Да отида ли да взема пратката? А, да. О, ес! Добре, добре, добре. Не, ще можем да вземем пратката. Ще те питам дали искаш да си взема лифта, ма. Да. Не. Не! Е, по-добре, няма да си хабя да работа. А, стелят ма? 78. Аз със 100 деза дигал се, но играя, я знам нещо, което... Добре! О, SMG! SMG! О, даде още една помпа, ама явно не мога да я взема, нали? Да. А, не, може да вземеш помпа. О, помп. Зелен помп. Текс! А, е дало нещо легендари от такова кутийката, от кутийката от... Да, знаеш за какво говоря, може да такова, може да го вземе, защото ти се е паднал Legendary Epic, нали? Даде ми Grappler, Rift Go и ми даде Hunter Rifle, снайпер златен. Hunter Rifle, за кое? За SMG-то, за пистолета или за помпата? Ами за... за пистолета. Добре. Рифта да го взимам. Има, има и буги бомб. Кое да взема? И граплер. Буги бомба за кое да го взема? Абе, за кое си искаш? Значи я ги взема. Може ли? Стрелят ме. Какво да направим? Мои проблеми, не. Да? А, да взема ли емката ми с то снайпер? Не. Е. Аз искам да... Цялата игра не може да смениш снайпера. Не може. Трябва да играеш с снайпера цяла игра. Чай, че мен ма стрелят с снайпера, напълно ми е върха малата. Вече не виждам откъде ма стрелят. О, де, диди, ток. Май, тук е се качал. Много ми е бърза мишката. О, убико! Убико от 182 метра! Хо-хо, беше се качил да е планината. О! What? Това беше много готино, как го убих. И то... Не, не му набих каска, ама... Ай, гей, направих си задната лайка. Да, да си взема ли буша, да си взема ли тоя хаз да си го сложа? Да, броя го бяха на мамата. Ес, направих задната лайка. Да, да, ако може да ни коментираш какво правиш, защото се тая ме. Не, не ще коментирам на другия път. Не говори, не говори. Да взема ли каджето? Абе, каквото искаш взимай, защото съм малко напрегнат я. А, аз не съм. Не, както и да е. Все те. Взех. Ти си най-напрегнат, честно се знам. В момента съм си взел кадже. Между другото, това каче не знам дали си, дали си бил с него, това е супер бързо. То това е бързо, колкото колите. Ама... Малко по-бързо. Каджето! А, да. Каджи голф количка. Просто... не знам защо искам да казвам каджи, а не голф количка. Все така. Защото е по-кратко. Да отида ли в Слейпи? Саути... Как се къде? Аз... Ако няма зона... Да гноскопна ли? Да гноскопна ли то? Какво? О, нищо. А,
такова, ако чакай, че не... Ако ти удеш небо, зона може трябва да отиш там. Ако ти отият не е в зона, не трябва да ходя. Да, аз не играя по други причина, така че нещо да падна. А да взема ли синия пъмп? Абе, да. Син пъмп за зелен. Добре. А! Щупиха ма! Щупиха ма от бой! Помниш? Не! Каква помощ е? Откъде искаш помощ? Много да те питам. Убиха ма. Даваме видео, защото той е мангал. Още те я контролира играта. Да. Сега, къде искаш да кацна? В новата игра. Къде искам да кацна? Да. Кажи. Тилдед? Пак ли Тилдед? Защо? Ти беше гонца, отидим в пустинята. А, искаш в някъде в пустинята искаш да отидам? Да, някъде в пустинята. Ооо, човек. Ааа, знаеш, че пустинята ми е точно на края на лентата. Еми. И трябва да... И мисля да отида в Paradise. Паунс. Ако бях спектейтил, ще бе много по-добре, защото... Да, да, той има гледа през Viber. Какво гледа през Viber? Я знам... Те си... О, майко! Те си стиглиш Дискорд. Я направих бързи. А както и да е, не го слушайте, той е на кумам. Ти какво си, бе? Умно същество! Хай да си спомним на Робок Ви! Не го слушайте. Мен слушайте. В момента тея кацам на Paradise Pounds. Това е... Между... Само един път съм кацал там. Много искам. Така, вече почвам да кацам към Paradise Pounds. Искам да напишете дали искате другото видео на Fortnite. Ако има такова, с кой акаунт да съм, с този или с другия ми, който има скинове? Това ти е много хора българи, да знаеш, че ще ти пиша в коментари. Да еми... знаеш, ако ти пиша в коментари, ако има 10 коментара, направо ще побъркам. Напишете 10 коментара. Еми, в миналото ми видео имаш 30 и няколко човека. Все пак. Възможно. Еми, какво да направиш един коментар? Не знам как при мен е някой кацна. Май ще е някой друг, който прави челендж, като мен. Представяш ли се да се... А, какви оръжия мога да взимам? Кажи какви оръжия мога, взимам е! Караха се аз го. Але, аз му викам какви оръжия мога да взимам, защото в момента имам един фамаз. Какви оръжия мога да взимам? Между другото един път направих 3 кила само от стара. Какви оръжия мога да взимам? Абе, аз ти казвам Стиви, бе. Кои? Сиви. Сиви? Да. Аз имам в момента една зелена М-ка, едно синьо SMG и един зелен ФАМАС. Ама се сещам къде има сив ФАМАС. Чакай, добре. Аз загубих къде имах сив ФАМАС. Добре, кода напо. Добре, ще се вземем сивия ФАМАС. Да изпия ли Чък Джъга? Да ма хел на Макс. Да. Да. Ох, да я чакам 15 секунди. Еми да, ти за колко искаш тяло кръв? 100 кръв. Да. 100 кръв взимам. Абе, той са такова на 200. Да, ако си на 199 кръв. О, още една помпичка взех.
сигурно те убиха или... Да, убиха ма. Хора, извинявам се. Отново родител ми влезна в стаята. Чакай, защо не изрежат? Ще го изрежа след това. Ще ви оставя... Ето маняк ма уби. Аз ще ви изрежат там, където умирам. Не, няма. Когато умирам и след това. Да, вие ще го видите в момента. Да. Сега. Мога да го оставя без, ама ще го обработя малко. Това последната игра ли ще ни бъде? Май да. Ами, зависи колко минути. Вече е 17. Да, хубаво, това ще бъде последната игра. Къде ще кацаме? По принцип исках да направя една победа, ама... Първата игра ме убиха по най-тъпия начин. Къде ще кацам или? Къде ще кацам? Ами, в... Билдинг... Не помня как се казваш. Къде е? Едно... Абе, върху най горичка. Коя горичка? Горичката, бе. Огромното... У нас горичка и, от, и по средата има първо място. Дъсти диват ли е? Или Уейлинг Вудс? Май дъсти диват. Там където има голяма дупка или... Дето има голяма дупка е на средника. Добре. Това звучи грешно. Това може и ще го зарежи. Не, няма. Аз още си летя и летя. Аз ще отида да каца на хамбара. Не знам. Не знам къде да кацам. Най-вероятно тази игра ще е бърза, хора. Най-тъпто оръжие може да ми дадеш. Какъв цялото оръжие мога да взимам? Моля те, кажи ми, че мога да си взема помпичката. Може. Добре, а какъв цвят оръжие мога да взимам, де? Лилов. Ама тя помпата ми е синя! Лилови нямам. Добре, фърлям. Ама не, за сега, като си почна играта, може да играеш с сини неща. Ама като останат, като останат, че и те човека, трябва да играеш лилово и свърляш тук. Добре. Добре, е още едно синьо. Не умирайте, бе, бъл! Какво? Казвам на тия да не умират. Защото ми трябва лилово оръжие, лилово оръжие. Може, има ли такива машини, които да ти апгрейдват това? Май не. Не съм сигурен. Аз защо трябва да убивам хората? Имаш право да убиеш 5 човека. 5? Ти си ненормален. Ако имаш 5 кила на финала, може да убиеш човека. Добре, имам вече 2 кила. Ай бе, тъпо нещо, махни са. Че ми те... 69 човека! Опа. Не те, ще го казвам. 67. Няма... What the fuck? Няма никъде където... Няма ли лилови оръжия? Човек, нали знаеш, че лиловите оръжия са едни от най-редките? А ние, ле, на мен не се е падало Legendary Scar от нормален чест. На мен не се е падало PDVDC. Взех Рифто Голта. Да, те вече хората са 64. Ако намеря някой, сум ще пукна. Тая ми лово уръжа, плиз. Махай се, бе! Махай се!
Имам два чик-джига, един голям и шест малки. Ой, мас, колко. Нямам никакви оръжия. Ще аплодираш за малко, защото много ми дойде. Не. Добре. Така. О, чист! Не! Има тук някакъв маняк. Мога ли да взема фамаса да го убия? Да. Не, няма да го убивам. Имам си челлендж. Имам още един нефт голд. Yes, бе! Бонус точка. Бонус точка може да вземеш още. Може да направиш един кил. Не, аз нямам лъжа, с кой да ги направя? Още хора. Ще взема Катин количката, да съм... Да, де я знам. Това Катин количка, я се отдават. Оп, чест. Моля, че са дай ми лилаво лъжи, че тос наркоман не иска само с лилави да играе. Доста големи проблеми вече имам. Нямам лилови оръжия с 49 човека. Абе, аз ако нямам лилово оръжие и... Как ще убия последния? Помисли? Мой! Мой! Аха, ясно. Могат. Абе, няма... къде да отида... Тъмстон да не гая, кой ще я. Хора, скоро си взема новия телефон. Няма да е толкова скоро, най-вероятно. Може да снимам на това, на Clash Royale. Защото наскоро съм се запалил супер много по нея. И само играя нея. Така. Знаете ли, като правите дрифтове, че ви идва буст? Аз с това не го знаех и го научих, когато я играех. То, кога я играех? Мислех, че има лилаво оръжие. Ясно, човек! Ти ми даде най-трудните оръжия да се вземат. Нали го знаеш това? Лилавото е... все едно невъзможно. Аз така си го... О! Има такъв... Може да ми даде лилаво. Отивам за пратката. Пратка, идвам! Трябваш ми. И то спешно. Няма ли... Дай малко буста е. Shift. Не, няма буст. Моля ти съвет. Никой да не я вземе. Ако никой не я вземе и има лилаво оръжие, аз ще съм най-щастливото малко детенце. Айде бе, чик, я карай с 100! Натисни то педал малко. Аз съм не съм се обаждала, но малко се обърках я. Оп! Оп! Да. Аз тук ми е паси напрегна. Тук ми вика, аз не съм се обаждал. Да, не се. Не, взеха пратката! Пшик, ръчна! Мали! Ръчната тук подейства много добре. Аха, зоната си е, да не казвам къде. На майната. Да. Айде, катин количка. Защо е катин количка? Казва се голф количка. Не, катин! Ще да я пробъна. Не! Това е най-добрия шофьор. Това е когато имате книжка. Не, стреляй, че нямам оръжие, бе. Щапик ексна. Не стреляй! Абе, кучи казах аз на тебе! Кова е тази пръпост? О, пратка! Ама, скоше сваля. Как нямам оръжие. А! Тук е пратката. Айде, ма пратка, идвай по-бързо. Тук ако имах един смоук. А, тата ще дойде след 5 години. А, някакъв идва. Айде, беги от тук. А, още някой! Та игра е по-напегната от всичкото е.
Къде аз да отчита то всичко? Вече хората, ние сме 20 човека. Ако хора, ако стигна топ 10, те я лайкните и да се абонирате. Тактиките на другите ютубери. А? Тактиката на другите ютубери. Мълчи, бе! Нали? Абе, много почна да ти я говориш. О, къща! Дано, да има чест. Молец, чест. Аз наистина нямам никакви оръжия. И вече играя от няколко минути. А! Базука! Яката базука! Да изпия ли единия чък-джък да взема друг? А? Какво да изпиеш? Да изпия ли един чък-джък да взема някакъв друг? Да взема друг, да. Чък-джък. Добре. Аз в зона ли съм? Yes, you! Така. Тая ми количката. Е там може да има чест. Представяш ли си да на змията да намеря лилово оръжие? Аз ще поудя. И тая кайтинг. Голф количка. Чупи всичко. Тук няма отново нищо. Другия дропен пак на майната си. Защо няма ние? Искам само едно лилово оръжие. Толкова ли много искам? Майда. Представяш ли си да убия някой с кирка? И то да е последния. Това ще е год. Тук не, има... Да, ще изглежда хубаво. А, не, човек, няма да изглежда хубаво. Не, бе, то ще не гледам ти види, ще има едно гледане от мен. Я тейн, Кейти. Ще опром... Аха, още някой момник дойде до мен. Ай, че тая хуя, взимам пратки. Днеска... другата мисия, която трябва да слуша, е да взема пратка. И аз при да ме стреляш, кафето, ауто ем, е ти имаш малък непослушко. Колко часа е, че имам работа? Охо, има още много време. Оп! А, пратка! Да, пяка певица. Аз съм най-добра. Аз знам, за пратката му е да вземеш всичко. А трябва да вземеш всичко, което е, се е паднало в пратката и трябва да вземеш. Добре, всичко трябва да взема. Аз нямам патрони, бе. Имам 36. О, имам хънтинг. Ама той не е лилав. Ти каза всичко, затова мога да го взема. О, то го убиха и дъпна лилави оръжие, но някой е там. Джиджи. Ей сега. Дъпна ми лилави оръжие, аз ти казах, че може да играе с лилави оръжие. Май дъпна, не съм много сигурен. Аз в момента пия един чък-чък, защото съм на 25 хелта, а нямам нищо друго за хелта. О, още един. Мале, другата пратка е на много място. Ще опитам да взема тия неща. Има само грапля и един чък-чък. Скар! Взех скар. Единствената ми битка, дали ще я спечеля? Не спечелих битката. Хубаво, това е краят на видеото. Трябва да лайкнете и да се абонирате. Да, ако ви е харесало, лайкнете, абонирайте се. Представих се горе-долу добре се представих. Не беше чак толкова зле, но... Видяхте OG сезона. На мен ми харесвам наистина. OG си е. И аня ми денсира. Еми то за това те и казвам, защото е OG. Да, наистина OG си е. Много е яко. И представяте ли се, сега то казва, аз се пошугувах и сега мога да играя Fortnite. Ще се гръмна. Еми... Чао и... Да,